Не конкретно тот документ. Мы помогли да найдем те папки, где-то мой да най-первите был. И се получило дуже хубаво. Заедно с увлекателната мамеща археология, с историята, Владимир Никифорович има още една голяма любов, вродена генетически. Това е родното му село Терновка и сънародниците. Най-голямата му радост ще бъде завършването на втория том на историята на Терновка. Нас с Пригарин стои задача, и Ганчев стои задача да напишем историята. Ние, като ти знаеш, те показва сега и те покажа още по-хорошо, Атанасов переиздаде в по-хорошо издание, ние издадеме първата част, нашите размишления и документите. Сега не искаме да издадем втората част, документите и нашите размишления. Сетнико, Бонева, незаните ученици, нашите студенти, дето работят с нас, и ние ки напишем една голяма книга, ки се называва Терновка. Там ки има история, етнография, природа и всичко останалото противно. Каквото му е мил. А любовта към родното българското се изразява още с активната му дейност Терновското българско дружество Иван Вазов. Общото то трябва да има съвсем друга цел. То трябва да способства да съхранят обичаите. Да способства да съхранят езико, какъвто го има. И аз своите седеца ги научих и двамата да ртуват. Сега това беше главна цел. Да запазят обичаите и сега, като се получи ново възможност, може би да възродят и това стопанство, дето беше. Но аз трябва да река, бо нашите деца уже, к съжалению, това не го разбират. И колкото дальше се развивава, то все повече се политизира, к съжалению. И никой с това не се старай. Всички обещават. Не, тук всичко съборим в школата да ведат факултатив. Атанасов толкова време потеря и писма, колко той писа. И ние му помагаем и всичко. Един човек има, дето не ще директор школа. И така ние го създадем. Аз на своя сами довезах от България всички учебници. Автобуса ми грузия в София. И аз тук дождах по сено на Атанасов, то врач, ги довеза насам. Създадем такъв шикарный кабинет. Като един злучи в школите. Го разруши. И го нема сега. Но той нема интересно да имаме такъв български язик. Учителката изгоне, дето хубаво учете български язик. Но той не изгоне формално. Вино жена да се майне. И направи така, да се майне. Нищо не може да се направи? Какво не е прави? Успехите в дружеството не са тъй успешни, както в археологията. Те носят и подавленост от несполуките, но направеното не е малко и стремежът към полезното е оценен от самото дружество. Най-много то не помогна и не повезе, бо имаме такъв човек като историк. И това беше фундамент на всичкото нашето да се роди дружество. Окружението нашето беше тоже с грамотни хора и интересни хора. Затова ние, наверное, и се вземе и просто с него вземе да работим много. Помогнато и на школния учител да създаде и музею. Неговата най-голямата заслуга, бо то беше организовано уже като музей. Който се отличе, той беше заразителен в решение на някакви такива теоретически въпроси. Рутуваме про литература или история, ние обмисляме по чисто нашето тогавашното понятие. Но аз ми се струва то, като да го речеш, като патриота не останаме за своето село и за государството. Владимир Станков взема активно участие в дейността на Асоциацията на българите в Украина, като заема принципни позиции в многото въпроси и проблеми. Професор Станко е величина в археологията.
той е личност, уважавана от всички, които са запознати с неговата дейност, с неговите трудове, които са една внушителна цифра – 150. Но има още ценности, спомените на които свято се пазят и с гордост се разказват. Моята баба, прабаба, беше най-хубава певица в Терновка. И въобще не седи в Терновка, про нея разказват легендиката. И Цвятков про нея и пише в своята си книга, ота дуже хубаво пела, и той от нея за всички песни, дето са издадени, да ги донеса да ги покаже. Именно коренът, родът, става основа на онова огънче, което пламва и се разгаря при изграждане на личността, смисъла на живота. Една такава личност е пред нас, която не спира до тук, а продължава да създава ценности в своята специалност и оценките не закъсняват. Професор Станко е лауреат на Държавна премия на Украина, наградени от Министерството на образованието и науката и прочее. По случай 70 годишнината на професора е издаден сборник от статии на негови колеги и ученици в областта на археологията, историята, етнологията, човекът в историята и културата. На Петия Всеукраински събор на българите професор Станко е оценен и от прародината. Паметният медал Паисий Хилендарски е връчен от вице-президента на България Ангел Марин. Агенцията за българите в чужбина удостоява професор, доктор на историческите науки Владимир Станко за изключителни изследователски постижения в областта на археологията, принос за развитието на Одеското научно дружество на българистите и за активна родолюбива дейност сред българската общност в Украйна. С паметният медал Паисий Хилендарски.